Здравей, уважаеми Нино Нинов. Много се радвам, че отново сме заедно в Академията Знание и самоусъвършенстване. Моето впечатление е, че много добре се приемат притчите. След серията от лекции по Кабала, сега е ред на притчите и аз знам, че ти си в процес на издаване на книга, която е посветена на притчите, така че ти пожелавам успех и на твоята бъдеща книга, посветена на притчите. Имаш думата, уважаеми. Здравей, много ти благодаря, академик Чернев, за това, че ми съдействаш да разкажем на хората много интересни и мъдри неща. Мисля, че определено си струва. Напредвам и с книгата и днес ще разкажем една също така много интересна, много полезна и много мъдра притча най-вече. Аз ще започна. Тази притча се казва Притча за чайната чаша. Имало някога един младеж, който знаел малко за живота, но задавал много въпроси. Веднъж в една далечна, непозната страна, той попаднал на антикварен магазин, почти музей, където намерил красива чаша за чай. Младият мъж взел находката в ръце и започнал да я разглежда, когато изведнъж чашата му проговорила. Скъпи ми страннико, ти ме гледаш, но аз не винаги съм била чаша. Имаше време, когато безсмислието на съществуването беше единственото ми състояние. Бях просто буца червена глина и лежах в земята в продължение на милиони години. През мен минаваха векове. Хората воюваха и изключваха мир. Цивилизации се раждаха и умираха. А аз чаках и чаках и чаках. Наистина исках само едно. Да стана нещо специално, красиво, съвършено. И моят майстор дойде. Вдигна ме, отнесе ме вкъщи, хвърли ме на една дървена маса и започна да ме меси и търкаля. Отново и отново вкарваше пръстите си в мен, докато не изкрещях. Стига, стига вече, остави ме на мира! Много ме болеше, но той само се усмихна, поклати глава и каза. Още не е време. С тези думи, той ме завъртя в един бърз кръг и светът се завихри пред очите ми. Бързо, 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 докато не се сля в една плътна мъгла. Какво правиш, прошепнах. Лошо ми е. Прекрати този кошмар. Но майсторът само въздъхна разбиращо и каза тихо. Още не е време. След това внимателно ме постави в пеща. Не знаех, че на света има такава топлина. Изкрещях и се опитах да отворя вратата на пеща. Но през стъклото можех да прочета по устните на майстора. Още не е време. Тогава майсторът внимателно ме извади от пеща и ме постави на един рафт, където дишах свободно. Колко беше хубаво най-после да остана сама. Но това не беше краят на всичко. Веднага, щом се опомних, майсторът ме свали от рафта, разгледа ме внимателно и изтръска прахта. Той щеше да ме рисува. И не само това. Имаше го и онова ужасно нещо. Лак. Отвратителните му изпарения обгърнаха и започнах да припадам. Но майсторът поклати глава и каза обичайното си. Още не е време. След като му отсвети, той изведнъж ме бутна обратно в пеща. Този път тя беше много по-горещо от преди. И тогава разбрах, че това е смъртта. Умолявах го, молих му се, заплашвах го, крещях. И в последната секунда, вече падайки в черната бездна на небитието, изведнъж усетих ръцете на майстора, които ме издърпаха от пеща. Той ме върна обратно на рафта, където се охладих. И чаках, чаках, чаках. Искаш ли да знаеш какво се случи след това? Майсторът се върна. Той се приближи и постави пред мен едно огледало. Погледни се, каза той. И аз го направих. Това, което видях в огледалото, беше толкова прекрасно, че възкликнах. Ма това не съм аз. Не можеше да съм аз. Беше толкова красиво. Беше прекалено красиво. И тогава чух любящите думи на майстора.
Това е, което трябваше да станеш. Видях колко много те боли, когато те търкалях, но трябваше да изкарам въздуха от теб, иначе бързо щеше да се пропукаш. Знаех, че си изгубила всички ориентири, когато се завъртя в ръцете ми, но без тях никога нямаше да успееш. Знаех, че отровните изпарения на лака са непоносими за теб, но без него животът ти щеше да остане толкова сив, колкото беше преди, а ти самата щеше да си останеш все така слаба. А втората пещ, о да, знаех, че тя ще бъде най-голямата от всички изпитания, но без нея трудностите на живота лесно щяха да те сломят. Повярвай ми, направих всичко това за твое добро. И сега ти се превърна в една прекрасна чаша. Точно както си я представях, когато те взех от земята. Сега вече животът ти има смисъл. По този начин притчата завършва, но аз бих искал да допълня нещо, едно малко разяснение, едно тълкуване към нея. Хубаво е да знаем, че има създател, има творение, има и цел. Да се достави удоволствие на творението. Не е възможно обаче да се опознае този замисъл, да се разбере как се реализира, ако човек не се издигне до нивото на този, който го е замислил. До тогава светът е несправедлив, изпълнен със страдания и постоянни разочарования. Защото аз не осъзнавам корените на страданието, нито на смисъла му. Те просто ме удрят, докато умът ми не се замъгли, докато не се почувствам безсилен да направя нещо по въпроса. Хвърлят ме в тъмната бездна на безнадежността. И вихрите на болката нямат край. А в сърцето ми крещи въпроса за смисъла на страданието. Такива усещания ни се дават, за да осъзнаем невъзможността да останем за своята природа, егоизма, който е причината за всяко страдание. Именно това разминаване между усещането за страдание и все още непознатия за мен замисъл на сътворението изгражда човешкото същество в мен. Изкачвам се по стълбата на изследванията, докато не придобия друго виждане. И тогава осъзнавам, че той е бил прав, че е добър и върши добро, и че светът в своето отношение към мен е изпълнен с любов и доброта. Тогава неговата перспектива става моя собствена и осъзнавам смисъла на живота си. Благодаря за вниманието. Аз също ти благодаря, уважаеми. Аз като ученик някъде бях чел, че когато имаш два пътя пред себе си и се чудиш кой да избереш, правилно е да избереш по-трудния. Той ще заведе по-далеч. Така и чайната чаша, тя може би не е имала избора, така да се каже, но в крайна сметка и страданията и изпитанията, през които е минала, се е направили това, което е видяла в огледалото. Добре, още веднъж ти благодаря, пожелавам успех и до нови срещи на тема притчи.